Hey, ladies and gentlemen, дами и господа, готови ли сте всички за новия хит и за новия бит? Да чуете нещо ново, DJ Emo Steel и Сашо Жокера. Okay, let's go, baby! Yeah! Wow, crazy party! Не прибързвай си с вода, че ще ти избягам аз. Твоят поглед ме преследва, знаеш ли какво ще следва? Точка ми събра очите, погледа ми цял изпите. Целия квартал те иска, как ли да ти устоя? С мен няма, няма, паднеш ли в капана? Ще ме молиш да повторим сто пъти играта. Не, няма, няма, паднеш ли в капана?
паднеш ли в капана. Друго нещо ще говори, само да не спори. Мико ста. Нямаш можеш ли, сто капана заложи. Няма никак да е трудно, да останеш мен на тъмно. Ти ме подценяваш мене, тай обратно добро е не. Гледай как до ти ще пада, в ръцете ти сега. Черта можете си? А ты шла лохала? Жахари е една симка. Жайк симка туда. Жапаша туда его. Te tu la tu, I love you, di amor, mangava tu, se mi se vio, te tu la tu, I love you, di amor, mangava tu.
ima da sad ima. Ima kao da. Da kao.
Старшината остана.
Прикрила машину за нас и подарами. Михайла, като хап тура там, кето си пора. Мамо, наш мамо! Дай си кори. Айде, като желязо да стане здрав. Айде. Златко, аз сега го взима. Той Митко са каза, как взима ми го за горе не го взимат. Да. Няма да го взима ми, бе, не се безпокойте. Кога ти му си? От панакъл аз със сва. Това си. Няма да го взимам, ще го ставим и тука. Да изкара чрез една и пако за горе. Хайде! Хайде да с мамо. Али! Шматко! А, шматко! Аха, мамо! И бишка на мамо. Хайде, бе! Хапо! Знаете, синото това ви. И камерата е видало. Ай, бубалека, иди да слой, шматко! Да, бри. Бубалека, лази кус. Сади кива, мам. Михайло, кочора. Ой, давай! Хайде да видим когото беби, гръцката беби и дале са 100 без 100 мава. А то с хъмче. Хача ба младшата пихала. Вай гълъбкалю! Чиста гълъбалю! Ма това е много хубаво беби ще бе. Гръцко, гръцко. Гръцко беби. И дали, да е живо и здраво. Как нещо с кайврито, бачим да спи. Да порасиш много, бабо. Махат ги, махат ги. Само като магало дай тъпан, скати са други, на това ти ви хали писига. Това е киса. Хорда на рега, може тук една спаса сам. Хорда на рега, амаре, амаре, амаре. Вимбило, като мяза, вимбило. Как мяза? Чисто тута мязала, си кормо скоро. Ай, ми ги лечава. Ей. Дали, бабо? Ала, мирено, като те бе голяма.
Судили и шпаря. Е, аки костюмчета, кац. Има нажнава, кому да, ти са сала, не костюмчета. Костюмчета, кому са накрая? Ой, жена, мичари. Мичари, кърва буджана и била съм на вас към дуба. Ой, да надет хапо. Ме да надет хапо. Само шпаря, като. Шпаря за ме. Мурам, му ския мала. Ба, то му ския мала. Айде, чари, са дуба, къна. Ам, та са петлива. Та се стовито зрала, мара бебе. Нашу. Дай да го преспива, Ливаньки. Ай, как он? А как он? Веда из-за новой шала. А, брата, някой кидат от пункт и... Ай, ай, ай. Мата е кидат. А, брата, някой кидат от пункт и... Ай, ай, ай. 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 Ай, ай,
Zlate, artista, Zlati. Ai și asta banca să mângi. Ai... Cavos? A când am făcea un ceai? De pachi, dar de pachi? Hai că ai mult, că ai camera, ori mi-a cărat la chipul. Vorom la acolo, dai să iați-o la asta. Da, vorom la acolo, dai să iați-o. Nu e de fapt, grabă, mai cu că n-am putea chip, și mă nicu n-ai cărat. Stai, ce ta, mi-e primata, stai, mi-e la ce tu ca. Da, nu, că Добре, бабаво, добре, бабаво. Добре, бабаво. Мама! Мама! Бебе, ожида! Мама, бебе, сезара!
традиция за всички приятели.
Maștete colanite, maștete maldanite, când le potri, șac to zori, dar să vă tii, să vă tii.